Аз съм Елия, вие гледате по-женски. При мен вече е младата и талантлива Дони Нунчева, която е решила да се посвети на изкуството и по-специално на рисуването. Здравей, Дони, добре дошла. Здравейте. Виждаме две от твоите прекрасни картини. Тази, която на мен ми е много интересна, много ме впечатли още от пръв поглед, си е нарекла Изобилие. Да. Кое те накара да й дадеш това заглавие? Картината, нали, по-символично така исках да изобразява, нали, изобилието. По-скоро ментално, нали, отколкото физически. Материално, да. Да. Много е интересно и дори няма да скрия от нашите зрители, че те попитах още по време на рекламите какво е било настроението ти, когато я рисуваш така това лице, което е спираловидно. Да. Така отразено в твоята картина, а не е цяло. Кажи какво ти беше настроението тук? Само това ми издай. Настроението по-скоро беше вдъхновено. Исках, нали, да изобразя изобилието, нали, което, нали, всеки един човек получава, нали, от Вселената и която тя му предоставя. Много е красива. Много е красива. Колко време я рисува? Специално тази доста, някъде около 2 седмици. 2 седмици. По колко време на ден, да кажем, отделяш да рисуваш така без да се уморяваш? Без да се уморявам, случва ми се и над 12 часа, но... Без да спираш? Да. Почти? Да. Един стенопис правих в един търговски център и работих смисълатски много, за да мога да го завърша бързо. И там работих по над 10 часа на ден. И много изморително беше. Да, между другото, тази картина ми напомня на картините на Салвадор Дали. Харесваш ли го и кои са ти кумирите сред художниците? Определено той ми е един от любимците. В смисъл, фенка съм определено на сюрреализма, почитателка съм. И в някои от нещата ми дори се стрема към сюрреализма. Иначе любими художници имам адски много. Дори нали, известни някои, които изобщо не са известни. Интересуваш ли се, например, от тяхната биография, от това как са живяли? Да, определено. По принцип, начинът им на живот определя и тяхните творби. Знам за теб, че рисуваш и по стени. Да. Как така по стени? Какво рисуваш по стените? Рисувам почти всичко по стени. Дори в интернет имам много мои неща качени по стени. Предимно рисувам в стил тромплюи. От френски това означава заблуда на окото. Тоест триизмерни изображения върху самата стена. Успяваш да изрисуваш триизмерни изображения? Да. Да го обясня по-простичко. Примерно върху стената се изобразява някаква арка и през нея, нали, се вижда се едно продължение на самото помещение и прави илюзия, заблуждава зрителя, че това изображение е част от самия интериор. Така? А не е просто картина нарисувана върху стената. Правила ли си го за заведения или за дома на някой човек? Да, в ресторанти, в частни домове, в търговски център. Също рисувам и детски, в смисъл така по-детски мотиви от приказки, някакви такива. В детски парти центрове и доста места. Добре ли си печели от това? По принцип, аз предимно в България от това печеля. Иначе в България, специално в изкуството, много трудно да се издържаш. Да. Смяташ ли ти сега завършваш училище да продължиш да учиш рисуване? Сега завършвам 12-ти клас в Национална художествена гимназия и смятам след това в чужбина да кандидатствам. Скъпичко е в чужбина обаче.
скъпичко е. Честно казано, не е толкова скъпо. В смисъл, горе-долу се равнява на образованието тук като цени. И дори, примерно, ако получаваш стипендии, е доста по-добре. Избрала ли си вече, спряла ли си се на университет? На университет още не. Не съм. Но те първа, Съвсем скоро даже. Съвсем скоро ще го направя, да. От колко годишна рисуваш? От много малка. Мисля, че 4 годишна бях. По-сериозно, нали, почнах да се занимавам вече от 14 нататък. Важно ли е за теб мнението на околните, на близките ти хора за картините ти? Вълнува ли те какво точно те ще ти кажат за тях, или за теб е важно ти да си харесваш картината? Защото всички знаем, че една картина носи различно усещане на всеки един от нас. Да, различни отношения. Значи, за мен е важно аз да изкажа, нали, моята мисъл, това, което съм искала да пресъздам чрез нея, но също така заслушвам се и в мнението на околните, защото все пак хората изкупуват моето изкуство и аз трябва да знам тяхното мнение за това нещо. Да. Имала ли си до сега самостоятелна изложба? Самостоятелна не, но в няколко общи съм участвала. Искаш ли да си направиш твоя собствена? За в бъдеще сигурно ще си направя. Трудно ли е за един млад прохождащ художник да направи самостоятелна изложба? Зависи от човека. Примерно, ако си в художествено училище или академия, самите учители, професори, те ти помагат за това нещо. Да. А графики рисуваш ли? Как стоят нещата с графика? Много хора не правят разлика между графика и рисунка. По принцип, графиката е нещо, което по принцип се печата, докато рисунката може да бъде и графиката също така може да бъде и цветна. Докато рисунката е нещо с черно-бяло, да? Изобразено върху картон или върху каквато и да било повърхност. С черен материал. Добре, твоето хоби и професия се преплитат и са всъщност едно. Да. Но в някакъв момент най-вероятно, не знам, уморява ли те, като е хоби рисуването? Понякога първо изчерпват ми се идеите, второ... Като каза, изчерпват ми се идеите, откъде черпиш ти вдъхновение? Какво те вдъхновява, за да рисуваш, да създаваш, да твориш нови и нови неща? Много... Доста неща. По принцип, опитвам се да пресъздавам духовни състояния. Неща, примерно, които ме вълнуват. Книги, които четеш най-вероятно също. Книги, аз имам 3 илюстрирани книги до сега. Детски книжки. Страхотно. Да. Не само книги. По принцип, живота като цяло ме вдъхновява, нали? Трудностите в него, успехите в него и по-скоро неща от живота ме вдъхновяват. Трудните периоди от живота вдъхновяват ли те или по-скоро не? Те по принцип трудните периоди мога да кажа, че са нещо много хубаво, понеже водят човека до някакво духовно израстване. И ако ги няма, то липсва. И според мен това е нещо хубаво. Ти ги възприемаш като нещо хубаво? Абсолютно. Аз възприемам, нали, земята, че ние сме като на училище тук. Все пак и тези трудности, аз не ги наричам проблеми, а задачи за решаване. Така. Трябва да се преодоляват. Училище, а после? След училището? И след училището никой не знае. Добре, ти сигурно си имаш гледна точка, но смяташ, че все пак продължаваме. Енергията продължава да живее някъде по някаква форма. Да, вярвам в това, че, нали, след смъртта има някакво продължение, но все пак никой не знае какво. Да. Или дори да го знае някак си вътрешно, интуитивно, няма как да го обясни, няма как да го докаже. Да, няма особено пък как да го докаже. Най-малко, да. Да. Много ти благодаря. Беше ми много интересно, въпреки че не си ми донесла книжките, но следващия път, надявам се, за да мога да разгледам илюстрациите в тях. И ти пожелавам да те приемат където искаш да учиш, в чужбина, да ти е много интересно и забавно това, което учиш и да направиш самостоятелна изложба, на която да ме поканиш.
Аз сама се поканих, но нали все пак ти ще си имаш едно много. Много ти благодаря още веднъж. Както ви обещах в началото, днес ще ми гостува една от любимите, най-любимите, дори двойки, които са освен семейна и сценична двойка. Нека чуем една тяхна песен, а след това ще си поговорим лично и с двамата. Покажи ми твоето фрапе, покажи ми твоите малки сладки, покажи ми твоята чаша с Нескафе. Ти покажи ми ножица с ръце, покажи ми миговете кратки, покажи ми филм на твоето